Здравейте, вие сте с За Сатана и това ми е първият клип. Сега ще информирам и ще кажа на какво ще снимам. Ами да, аз например ще ви кажа, ще снимам на CSGO, на Minecraft, сигурно, защото в момента снимам, и Payday 2, Garry's Mod, Мата, какво още може да снимам, и FIFA World може, не съм много сигурен за нея. И да. И това в общи линии, нека започнем клипа, ако имате желание. Мисля, че имате и за това да скачаме. Добре. Ай, момчета, стягаме. Така, това е Skywars, ето. Такъв ни скина. Ето. Така, това е премиум аккаунт, както е. Да, премиум аккаунт е. И това е премиум сервер. Опак. Добре. Така, вземем това. Ох, да, побързо, аз съм много бавен в тия неща. Така. И да. И да бързо то. Тох, значи. Така. И така. Добре, дайте си сложим каска. Бутушки имаме. Така. Добре, си да сложим тия неща там. Така. Добре. Лапалко ням за сега. И това. Добре, дайте сега вече. Опа, това там печело. Да го изненадаме. И отиваме. Мърло. Не, бих бе, бих. Уху, ебиче си. Да. Да, чувствам се много готин. Биг дайн, господа. Аз съм невероятен играч. И да. Втора игра. Да започне сега. Добре, ние сме сега 1-1. И ето. Друг мап, както виждате. То са доста готин. Ще го има в description. И да. Така да побързваме, да ни там да ни изненада. Ще оставим огън за сега. Така, добре. И сложим това. Не това, така. Добре. Стрелите горе. Така. И ялка. Така маха. Опа! Някой пич се опитва да ни убие. Но и аз се откачвам така лесно. Я не дали... Не, прекаляваш, пич. Това е страх нещо да направи. Ай. What the fuck, как го изпуска? Ау! Аз не го ли аз убига? Уоу. Мисля, че аз го бих. Къде има? Отгоре. Не знам откъде ме цепиха преди малко. Стойте си, взема кабелството. Да почнем да строим нататък. Опа! Да, така ще направим. Цак, да ни сцепат. Аре! Опа, някъде не дойда. Майне. Я направим така. Цак. Айде. Опа! Ай, не го видях, майда! 2-1, дай, господа. Много се нервя, рейджвам. Мама видева. Елата, айде. Влизайте ми, мърши. Искате ми влизате ли? Айде. Аре. Това е първи епизод. Чува се дали не правя епизоди на Skywars. Ай, ще правя. Ай, ще почнем епизод. Това ще е първи епизод. И да. Аре, бе, толкова ли не мога да се съберем? Ай, там, един, двама. Ай, още един.
Супер, хайде почваме момчета, 10 секунди остават. И да. Айде, стига си, Танито. Първо, тук. Така. Добре, слон. За малко ще стане сме да имаме Iron Set. Поче ще имам сума. И да, това е. Няма ли мече? Чакай. Ще го взема, ама. Стон, няма ли поне стон меч? Може ли да си направим? Май ще си направим. Цък. Не. Аре! Много съм зле. Не, много бате, мама ви дебам. Много съм прост. Не можах дори да оцеля да се измъкна, бе. 3 от 1. Също, добре, повтарям един. Играхме го допреди малко. Да, айде. Ще прави на епизоди на Hunger Games. И да. Не ни трябва това. Так. Я видим. Тръгна някой. Аре, бе! Няма ли някой? Някой да умре. Ето обича. Чуй се откъде да те убием, ли? Айде! Някой да ми го късне. Ма първият убит, момчета. Айде. Чакай. И си махам тези бутушки. Така, ги караме тука. Това. Някой има! И умрях, както винаги. Както разбира се, какво беше. Добре. Скачаме. Така аз ви казах информацията за моя канал. И да. Така мисля да я почна. И... Пуф, бате, пуф. И от тук цак, пук, пак, пики, пак, пук, самурай. Не знам какво пея, ама става самурай. И... Бим-бим-бам-бум, самурай, ти си самурай. Ще измисля някаква много песен, самурай ще се казва. Ще махнем това. Ни трябва в момента. Там има някакво пичраме. Колко е стреляме? Тук имаме нещо нужно. И си взем тия със скорост. И си времената за скорост. Не! Слава богу. Така. Слагам тук ябълк. Имам още един лък. Ще го вземем, тук ще стои. И да. И сега гледаме някъде. Някакъв пичага. Ще го чакам тук сега. Лава. Не е такова е. Не смея ме буташ. Как му би? Ти шегуваш с мене? Ти шегуваш ли се? Добре, момчета, правим последна игра, защото много рейджвам. И да. Нека направим тази тъпа последна игра. Аре, бе! Ама какво чакате, бе? Ай, магали. Айде. 10 секунди, айде. 1, 2, 3, 4. И петия, и аз само те там свободни ли са? Не, просто ми ги... Цета и по-раз свободни, защото като гледа така съм просто много голям нуб. Аз трябва да... Таком да влизам. Да ръшвам, аз просто... ме е страх. Сега има ли първа? Имам. Сега ако не ръшна съм педарас.
Не!